Кажи, какво не може да се лови в изложбата на Санторини? Санторини е място, където много хора свързват с любовни истории, с мечти, с някакви емоции, които може би фотографията не успява да лови. Там на място какво е по-различно? Усещането. Една снимка не може да предаде усещането, каквото може да е, когато си на самото място там. Честно казано, времето, което бях около 4 дни, беше крайно недостатъчно. Може би един месец нямаше да ми стигне. И както казват приятели, които също отидоха на Санторини и се върнаха, основният въпрос там, който задават местните, за първи път ли идвате? Защото хората не идват за първи път, те идват много пъти, връщат се непрекъснато. Мястото е привлекателно, притегателно е и може би с думи малко трудно би го описал. То е свързано с доста любовни истории, наистина. Това беше твоето. В интерес на истината, когато тя в Санторини, любов нямаше. Имаше идеята по-скоро, понеже аз обичам да снимам пейзажна фотография. И нека да кажем любовта към пейзажната фотография. Детайлите, които може да заснеме човек, синьото небе, безумно синьото небе и безумно синьо море наситено, малки бели църкви с сини купета. Любовта, може би точно тогава един, когато бях обикалях, си казах, тук е много подходящо място човек да каже да на любимия си човек. Има една снимка, която съм, може би съм я кръстил най-романтичното място на света. Представлява едно като ложа, издадена на морето, с маса за двама, с фенерче, на което да направиш предложение на близкия си човек. И тогава си казах, не е лошо да се оженим тук. На другия ден отидох на вулкана и слизайки от вулкана, вървейки по пътеката, гледах в земята и намерих един камък в формата на сърце. Чисто вулканичен камък. Мога да кажа, че в случая малко изхитрух. Той беше наистина много добра сърцевидна форма, само в един ъгъл не беше много добра форма, но беше с малко почукване с скритото швейцарско ножче в мен, добие една сърцевидна форма. Прибрах го в къщи, няколко месеца след това организирах изложбата и това беше повод да се срещна с любовта, която може би някой ден ще се ожениме там. Аз пък си мислих, че ще ми кажеш нещо за камерата, с която се снима там на Санторини и заговори за жената. Камерата, с която снимах, макар че техниката може би не винаги има значение. Има значение начина, по който използваш своето собствено виждане. Но да, разбира се, техниката помага. Помага безспорно. Някои от снимките в изложбата ги увеличихме до размер 170 см. Това се получи благодарение все пак и на високия това своя апарат Leica, с който снимам, който дава много добра резолюция. Но пък казвам, техниката не винаги е определящо. Определящо е визията. Визията, която вижда актьора. Не съм сигурен дали със всеки един фотоапарат бих направил снимки. Да, ще си призна, че с не всеки един фотоапарат. Аз се шибува, защото манията около Санторини горе добро носина на манията около бранда Leica, фотографията. Общо да, и двете са малко уникални като неща. И доколкото те слушам, няма съмнение, че ще се върнеш пак. О, да, няма съмнение. Това е остров, който те кара да се върнеш и който задължително трябва да си с някой близък от тебе. Мерси.